Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде още едно свързано с хранене в зоната. Ще проследим заедно какво хапвам в една седмица по зоната и извън нея. Изглежда, че предишното видео доста ви хареса, затова снимам още едно такова. Закуската ми в понеделник би трябвало да ви е позната, защото в първото видео, свързано с хранене по зоната, заснех абсолютно същата. Пшенични бисквитки с мляко и плодове и няколко мазнини протеини по избор. Вече видяхте какво съм прибавила и по колко грама. За следобедна закуска в понеделник, както и през следващите няколко дни, си правя бананов млечен шейк, в който добавям колаген. Колаген приемам от известно време. Той е полезен при болки в ставите, проблеми с кожата и липса на еластичността й, както и проблеми с костите и понякога с венците. Пробвах да го слагам в кафето си, но не ми хареса особено. След това го пробвах да го сложа в чай с мляко, английски чай с мляко. Ставаше, но пак не беше най-вкусният вариант и накрая открих, че в млечен шейк е супер, даже напротив, много по-вкусен става млечният шейк, тъй като моят колаген е с вкус на ванилия и така добавя една много приятна нотка, още по-приятен за пиване. Пробвах да го приемам разтворен във вода, но това беше най-ужасният вариант и първата доза не можах да я изпия повече от половината. Признавам си, хвърлих я. Затова трябваше да намеря някакви други варианти и този наистина беше най-подходящ за мен. Най-вкусен, най-приятен. За вечеря хапнах салата, като добавих и хляб. Обикновено вечер не ям хляб, но тези дни не знам защо, дали защото времето се застудява. Толкова по-гладна съм от преди, че ми е малко трудно да се въздържа от тестените продукти. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нещо Какво хапваме? Аз хапвам картофи, сигивка и грах, а мама хапва салата. Да, точно така, мамо. Хареса ли ти твоята рибка с картофки и грах? Да. Страхотно. Ти си бил много гладен, бе, мамо, изял си цялата. Искам вече десерт, мама. Айде, отивай за десерта. Във вторник за закуска ви показвам едно от любимите ми за това лято среднощно мюсли, но с кир. Тъй като е много удобен, той съдържа само протеини и така мога да си добавя и повече въглехидрати. Иначе когато сложа кисело мляко, то е един блок протеин, един въглехидрат, което значи, че трябва да намаля въглехидратите доста, а пък аз си обичам да си има и мед вътре, и овес, и плътчета. Абе, искам всичко!
За обяд си хапнах бъркани яйца, като за разнообразие, вместо сирене, както повечето пъти правя, добавих пушена сьомга. След обяда този път започнах с английски чай с мляко, като млякото е толкова малко, че то дори не се брои. От скоро време доста чай си пивам, да ви кажа, вместо кафенце понякога след обяд си пия такъв и много добре ми се отразява. И ме разсъмва. Малко по-късно огладнях и много ми се ядеше чипс, така ще си сметнах един. За вечеря всички хапнахме пица, която не беше по зоната. За обяд си хапнах парче мързелива баница, което напълно забравих да заснема как сготвих, просто защото още тогава не мислех да правя това видео, но долу в описанието ще оставя рецептата за тази мързелива баница. През този следобяд си направих банановият млечен шейк и изпих едно кафе. Това е любимото ми време след обяд, в което сядаме с Красимир и си говорим, обсъждаме работата, обсъждаме бъдещи планове, обсъждаме Митко или гледаме нещо по телевизията. Заклевам се, това време на деня не млъквам, толкова неща искам да кажа, питайте го него. Закуската в четвъртък е честата ми закуска, която правя сутрин, когато бързам или съм забравила да си направя закуска от предния ден. Пилийка с яйце и кашкавална микровълнова. За обяд си хапнах принцеси с кайма, които отново забравих да снимам, просто защото бях толкова гладна след работа, че исках набързо да ги направя, трябваше да се изпекат, трябваше им време. Но пък предполагам всеки знае как се правят принцеси с кайма. Имате грамажите, всичко е сметнато, ако желаете може да си ги направите. Много често след тренировки това лято си правех едно плодово мляко, само че с скир. Сега тук ще ви покажа рецептата за него и точните грамажи. Идеалната лека и освежаваща следобедна закуска за лятото.
Една от любимите ми закуски за следобяд. Хем е засищаща, хем е нещо сладичко. През дните, в които не си позволявам нищо забранено, какъвто ще бъде и днешния, обикновено на ден си хапвам по нещо, което не трябва или не е сметнато. Днес обаче, тъй като изядох толкова много хляб за закуска, след това за обяд, цели 2 вили и... Исках да кажа, че за вечеря няма да хапвам нищо, което не трябва, ще си хапвам само сметнати храни. Да, това ми идва невероятно добре за следобедите. За закуска в петък доизядох мързеливата баница, която имах останала от предните дни. Петък май общо взето е ден за доизяждане. Имах останала принцеса с кайма, хапнах си нея на обяд след работа. Тук ви показвам любимият ми сос за месо. Като цяло слагам го и на зеленчукови и на оризови ястия. Табаско сос, открих го тази година за пръв път и вече не мога без него. За феновете на екстремно люто препоръчвам. Още докато бях на работа в петък, си бях решила, че този следобяд ще направя палачинки за моите мъже. Минах през магазина, взех шоколад за Красимир, мед за нас с Митко и това беше следобедът ни. А за вечера доизядохме пълнените чушки с кайма и ориз.